0885 17 35 67. Максара. За нея невъзможни неща няма и при нея загуби няма. Професионален нумеролог. Изчиства всички видове магии и проклят. Отключва късмета, ритуали за любов. Възстановява успех в бизнеса. Гарантирано алкохолна зависимост и наркомания. Помага при безплодие. Хиляди доволни клиенти. 0885 17 35 67. Имате автомобил за скрап? Екометал ще го изкупи на най-добрата пазарна цена с уреден транспорт от наша страна, от всяка точка на страната. Работим всеки ден, а плащането е в брой при предаване на автомобила. Мечтали ли сте за стена от стъкло? Имате я! Ние от Rollplast за първи път в България започнахме производство на иновативен стъклопакет с 4 стъкла и термопластичен дистанционер. Той осигурява 25% по-добра топлоизолация от тройния и уникална шумоизолация и здравина. С Rollplast вашите жилища са още по-тихи, още по-топли, още по-уютни. От Rollplast.